Здравейте, машинки! Здравейте! Продължаваме с нашата поредица чуждестранни мистерии и загадки. И ако случайно сте пропуснали мистериите ни от България, знаете, че можете да ги видите горе вдясно. Тъй като сега има една нашумяла тема, която не е изобщо приятна, става въпрос за конфликта Украйна и Русия, оттам се сетихме да направим едно видео за Владимир Путин и по-скоро за всичките конспиративни теории и загадки, които са свързани с него. Преди обаче да продължим, искаме да кажем, че това всичко са просто догадки и най-вероятно няма никаква истина в тях. Но повечето са и безумни, но интересното е, че... просто ни е интересно да ги представим в случая. А хората дори и те не вярват в тях. Да, така че ако искате да разберете за тях, останете с нас до края и не забравяйте, ако не сте се абонирали, да го направите в момента и то с камбанката, за да не пропускате всяко наше видео. И се надяваме всичко да бъде наред със света като цяло. Владимир Путин е загадка от много време насам. Дори неговите хора се опитват да го свалят от власт, но няма как. Той има огромна мощ над Русия. Много са тези, които се чудят как така успява, но почитателите на конспиративните теории твърдят, че Путин е страшно добър в тази игра, защото играе по-дълго от всички нас. Тяхната теза е, че той е на повече от 100 години или просто пътува през времето. Хората започват да го забелязват на снимки, дори и портрети, някои от които са изключително стари. Така те намират приликата между него и множество фигури от цяла Европа, като гръцки генерал Вълчинус от 19 век или фламандския художник Ян ван Ейк от 1400 година. А именно това са им оправданията, че той не изглежда като типичния 69 годишен човек. Но в същото време има много други различни теории покрай Путин. Според други конспиратори, обкръжението на Путин е обгърнато от дишащи, движещи се по земята извънземни. Те изглеждат като скандинавци, високи и руси, с сини очи. Водят разговори на високо ниво, но не се задържат много. Това го твърди Саймън Паркс, който е общински съветник от Уитби. Той също така твърди, че те направляват Путин какво да прави, но за добро на човечеството те са доста дружелюбни и нямат нищо лошо към нас. Може би много от вас се питат как така Русия има толкова много оръжия и толкова напред с технологиите при тях, относно оръжията естествено. Ами този човек именно смята, че Путин, като се разговаря с извънземните, той комуникира с тях и си предава информация за нови технологии и именно те му казват какво той да направи. И по този начин, видиш ли, идват технологиите. А дали смятате, че е възможно това нещо? Напишете ни отдолу в коментарите. А кой е съветвал Путин през 2014 година относно конфликта в Украйна? Именно рептилската раса. Представете ли си? Говорило се, че не един път на дума над президента кръжало НЛО. Кадрите били заснети от екипа на известният уфолог Вячеслав Голонкин. Той ги представил пред обичайната конференция на уфолозите, където всички започнали да си мислят какво точно е това нещо, което е летяло над дума на президента. По негови думи, летящите чини се спряли за няколко минути на дума на президента и оттам изведнъж се изстреляли с висока скорост. Според човек от НЛО Дейли, тук не става въпрос за извънземни, а просто за високотехнологични дронове, които защитавали Путин. Противникова теория твърди, че Путин е столетник, ако не е хилядолетник, а има и хипотеза, че Владимир Владимирович всъщност отдавна не е между живите, а на негово място се редуват поколения от двойници. А какво знаем и не знаем за двойниците на Владимир Путин? Говори се, че първият му двойник се появява през 2000 година, когато става президент. Двойниците на президента дори са били на официални визити. Според някои конспиративни теории, Путин отдавна е починал. В интернет циркулира и фалшифицирано интервю на бившата жена на президента, Людмила, която разказва, че той е убит. В текста Людмила Путина посочва, че е била принудена да направи това сензационно признание, тъй като не може да гледа безучастно какво се върши от името на президента, и то от страшни хора, които не биха се спрели пред нищо. Людмила не крие страха си, че дори могат да посегнат на нея и дъщерите й. Тя си признава, че семейството им в никакъв случай не е било идеално. Като романтична девойка, тя се влюбила и се омъжила за тогавашния офицер-разузнавач. Чувствата отдавна били попарени, тъй като възлюбеният, който редовно е водил на театър,
се оказал тиранин, който се съобразявал единствено с служебните си задължения и често дори не я забелязвал. Тя му била единствено необходима, за да се покаже, че има жена и майка на двете им деца. Бившата му жена също се жалва, че била изтезавана и подлагана на всякакви унижения. А пък от преживяния стрес тя загубила съня си и качила 20 кг. Нищо за килограмите ще ги свали, ама стреса малко трудно. Няколко пъти Людмила Путина се опитвала да подаде молба за развод, но все се отказвало и била пращана в психиатрична болница. Тя също споделя, че преминала през всички кръгове на ада, взимала психотропни вещества, дори е заключвана в изолатор. Месеци преди предполагаемата смърт на Путин, той излязъл посред нощ и така не се и появил. Малко след това дошли едни хора, които търсили нещо специално в дома му. Жена му била предупредена, че ако иска да живее, трябва да мълчи. Няколко дни след това дошъл и първият двойник на Владимир. Людмила трябвала да играе ролята на съпруга. Според версията, приписана на бившата първа дама, е спасило това, че враговете на Путин не успели да открият точно нейна двойница. В този ред на мисли, дали наистина Путин е бил в Киев в края на 2010 година. Този въпрос и до днес се е дискутирал по украинските форуми. Поводът бил странна синина по лицето на руския премиер, върху която личала пласт грим. Снимки на насинения Путин обиколили света за нова време. Появили се най-различни версии от здравен проблем през травма при тренировка до най-конспиративната, тази с двойника. Официално никой не посочва причината за синината. Руските медии се гордеят с хора, които приличат на Владимир Владимирович. Двойниците на Путин се водят в един отчет, който е на службата за охраната на Русия. Именно тези хора са много важни за която и да е държава. Те могат да се използват за заблуда на потенциални терористи или да повдигнат бойния дух на армията. Известно е също, че бившият иракски лидер Садам Хюсеин имал 3 двойници и 2 от които починали при атентати. Те си говорят за война, пък аз искам да имам двойник, за да може да ходя на работа вместо мен. А вие не искате ли? По неофициална информация, още в началото на 2001 година Федералната служба по охраната и службата за безопасност, правоприемник на КГБ, са избрали и представили на Владимир Путин негов двойник. А как така толкова бързо са намерили негов двойник? Това било обяснено с факта, че с по-голямата активност на държавния глава расте и опасността от покушения. Твърди се, че първият двойник на Путин бил намерен в Урал още през 2000-та година, толкова рано. Ставало дума за един обикновен работник от промишлено предприятие. А след това Федералната служба по охраната се наложило надълго на широко да обяснява, че това не е негов двойник, а самия той. А те не вярвали. Най-известното име сред познатите двойници на Путин е Анатолий Горбунов, шеф на телекомуникационна фирма. Той отначало не забелязал, че прилича на известния мъж в Русия. След като Путин станал президент, той започнал да се очудва защо хората толкова много го гледали по улиците или в трамвая. Някои даже го заговаряли и разпитвали по държавни въпроси. Друг двойник на Путин е Юрий Широков. От 2000 година насам селените го наричат нашия Путин. Преди години той се оказал в Москва, точно когато Путин бил в Уфа. В една бензиностанция плащал на касата и в този момент на радиото се е чуло следното. Президентът заминал за село Черниковка. Касиерката онемяла, сякаш пред нея имало призрак. Още един двойник може да бъде открит. Еднакъв ръст и походка, смаяваща външна прилика и отгоре на всичко адаж. Владимир станал център на внимание за съселените си, когато гледали по телевизията на живо пресконференцията с Путин. Скоро след това местният Владимир започнал работа в горското стопанство. Спрял да пие, което е нетипично за руснаците, и започнал да се бръсне. Размещал се да се снима в някой телевизионен сериал или филм и по-точно да бъде президент на Русия. Той кой друг освен него, тъй като си приличали едно към едно. Интернет е пълен с множество колажи, сравняващи променящата се физиология на Путин през годините. Това, което се вижда ясно, е, че формата на лицето, брадичката и носът рязко се променят. Но пък това може да се дължи на различни козметични операции, примерно. Но няма как да сме сигурни, тъй като в момента има ботокси, хиалурони и така нататък, и няма как да разберем дали челото му се е променило поради снимки, двойник и така нататък, или просто се е сложил малко хиалурон, примерно, или ботокс, или ушите му, или брадичката и така нататък.
Друго интересно нещо относно Путин е, че много хора вярват, че той има над 200 милиарда долара. А за сравнение Бил Гейтс има над 100 милиарда долара. Тоест един вид надминава първия човек, най-богатия човек в света, дали? А пък именно той твърди, че взима на година 70 хиляди долара, което пак не е малко пари. Също така те се съмняват, че той може би мафиот, има голяма връзка и схема, която е навързана от много фирми и така той се прикрива собствените си доходи. А дали е така, можем само да гадаем. Според различни източници, Путин притежава около 50 самолета и хеликоптера, и има около 20 имота и доста яхти, повечето подаръци от олигарси. Дали това е истина, както и останалите теории, които ви споделихме конспирации, не е ясно. Едно обаче се знае, че Путин е един от най-известните личности в целия свят. И най-вероятно всичко това, което ви разказахме, също допринася за това. Машинки, това беше от нас този клип. Надяваме се да ви е харесал, беше ми доста интересно докато намеря тази информация и наистина, ако не се бях случили тези неща, които в момента се получиха в света, реално нямаше да се досетите за такъв тип видеа. Но нека не сме все пак толкова негативни, нека да се посмеем малко на самия Путин и нещата около него свързани, защото не може живота ни да е вечно черен. Да, тъй като знаете 2 години пандемия, изведнъж дойде и това, просто хората си нямат просто почивка, както се казва, от всичките тези трагедии, които се случват. Нека наистина всички да бъдат живи и здрави, да няма войни. И да сте се посмяли заедно с нас на нещата, които ви споделихме. А пък който иска, нека и да вярва в тези теории, които ви споделихме. Лично ние не вярваме. Най-вероятно наистина имат двойници, които просто си приличат с него, то доста хора имат, така че светът е огромен, няма как да не стигнеш до някой, който така си прилича с него, пък майката да е различна. Ама кой знае, може пък и майките са еднакви. Все пак силно се надяваме тези неща, които се случват в момента, да приключат възможно най-бързо, без повече последствия. И няма значение кой е крив, кой е прав. Като цяло 21 век не трябва да се връщаме по времето на Втората световна война и да се правят такива неща, войни и така нататък. Все пак сме хора, които би трябвало да сме се научили от грешките в миналото и да седнем цивилизовано да решаваме такива проблеми. Така че, живи и здрави да бъдем, дано да ви е харесал епизода. Ако имате идеи за други, споделите ги долу като коментар. И лайковете нагоре. Да, ще се радвам, случите много по един лайк и абониране за канала. До нови срещи! Чао, чао!